Защо повтаряме постоянно едни и същи, макар и негативни за нас, модели на поведение? Модели на мислене, на чувстване, на случване на нещата в нашия живот. Въртим се сякаш в омагьосан кръг, в който не виждаме изход. Като хамстера, който бяга постоянно в колелото. И живота му е един и същ. И нищо не се случва. И няма промяна. Сякаш сме в точка на замръзване. Да, така е. Ние сме замръзнали назад в нашето минало. Замръзнали сме в детството си, може би. Детство, в което е нямало любов, е нямало разбирателство в семейството. Детство, в което сме били наказвани, в което сме се борили да заслужим любовта на нашите родители. Детство и тинейджърски години, в които сме се борили да бъдем забелязани сред нашите връстници, да заслужим уважението, да заслужим приемането на другите. Ето така, ние в тези ранни години, в ранните детски години, сме изградили тези негативни модели на поведение, които сега несъзнателно, те са закодирани в нас, ние повтаряме в нашия живот като възрастни хора. Повтаряме ги в взаимоотношенията с партньорите, повтаряме ги в работните бизнес отношения, повтаряме ги с нашите приятели, с нашите деца. Правим зависимости. Имаме ниска самооценка. Подсъзнателно неглижираме, потъпкваме, слагаме се в ъгъла, за да угодим на другите, за да се харесаме на другите. Ето това са всички тези травматични, така ги наричаме в психологията, преживявания, които малкото дете е преживявало. Травми на изоставяне, травми на отхвърляне, травми на предателство, травми на унижение. И така, ние като възрастни си слагаме маски, които не са нашите, не сме ние. Не разкриваме себе си, не сме автентични. Само и само да бъдем приемани, да бъдем харесвани, само и само да оцеляваме, да се пригаждаме в външния живот. И за това ви каня сега на моят курс, който се нарича Огледалото. Там ще работим с тези детски